Резултатът трябва да е точно като тази стена. Сейф изкучен. Не, семпъл. А приключенията? Почакай да видиш, ако развалиш реда на нещата. Иска ми се да бях сам. Не искам да съм тук! Не искам да съм тук! Назад! Стой назад! Тоест, стой назад! Тази мъгла отне родителите ми. Тоест, празнотата. Тя отне много. Но най-сетне това е шанс да взема проба. О, не! Той е учен. Нека ви представя приятелите си. Аз съм ентомология. Ще разрешим мистерията с родителите ти, ако разберем къде е тази сила. Аз съм Фокус-Мокус. Това е магия. Ще пътуваме навсякъде. Професор Нервековски. На картата съм събрал всички мистериозни места, на които е имало изчезвания. Изчезвания? О, да. Изчезвания от празнотата. Дръжте се! Знам как се чувстваш. Друг ти казва какво да правиш. Знам таен път, само за смелите. Знаеш ли какво? Да правим каквото ние искаме. Динозавърчето Диплодок. 11 юли в кината от Профилмс.